إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والكفر والمثيل والنذير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Слава на Аллах, Господаря на световете, слава на Аллах Азза ва Джал, който ще сътвори сянка на съдния ден, под която ще се приютят определена група хора. Слава на Аллах Азза ва Джал, който ни дава шансът да живеем на дюнята, дава ни разум да избираме между иман и неверие, между истина и лъжа, между правда и несправедливост. Слава на Аллах Азза ва Джал, който ни удостои с най-великата личност като водач Мухаммед салалаху алейхи веселям, ни спослани най-прекрасните негови слова, Коран и Керим, и ни стори да бъдем от последната общност тук на земята и първа, която ще потропа на вратите на дженнета. Салято салям за любимият ни пратеник Хазрети Мухаммед, последният пейгамбер, личност, която беше водач, справедлив, личност, който обичаше мюсюлманите заради Аллах, личност, чиято ръка раздаваше, докато другата не знаеше какво дава, личност, който оставайки сам, винаги очите му се насълзяваха, спомняйки се за Създателя. Скъпи братя, несъмнено пейгамбера салалаху алейхи веселям беше загрижен изключително много за своите сахаби и за всички мюсюлмани до съдния ден. Затова нямаше момент, в който да има подходящо време и той да не ги наставлява с наставления, или слова, или проповед, хутбе, или лекция, или наставления на дадено джаназе. Така беше към сахабите и тези наставления останаха след него и за всички мюсюлмани до съдния ден. Неговата идея беше всеки един човек, който казва думите Ла илаха илляллах, да свърже тук на дюнята сърцето си с Аллах. И сърце, което е свързано с Аллах тук на дюнята, няма да бъде нещастно и няма да тъжи. Една от тези велики заръки, която ни предава Абу Хурейра ради Аллаху ан, известен хадис, изпълнен с мъдрости и поуки, предаден от двама велики имами, Бухари и Муслим, казва пратеника салалаху алейхи васелям: себаатун юзиллухумуллаху фи зиллин йауме ла зилля илля зиллух. Казва, 7 групи хора на ахирета ще бъдат подслонени под сянка, ден в който няма да има друга сянка, освен сянката на Аллах.
То е сянката, която Аллах Азza ва Джал ще сътвори. Кои са тези 7 групи хора, скъпи братя? Всеки може да се впише в една от тях. Изострете вашия слух и запомнете. Първата група, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, справедливият водач. Втората група, младеж, който е прекарал младените си в подчинение към Аллах или в ибадет. Третата група, мъж, чието сърце е свързано с джамиите на Аллах. Четвъртата група, 2 човека, които са се обичали заради Аллах и се разделят заради Него. Петата група, казва пратеника салаллаху алейхи ва салям, мъж, който е поканен на прелюбодеяние от красива, млада, авторитетна жена и той се отказва от нея, казвайки думите инни ахафуллах, наистина аз се страхувам от Аллах. Шестата група, казва пратеника салаллаху алейхи ва салям, мъж, чието дясна ръка, когато дава садака, лявата не знае какво е дала. И седмата група, каза пратеника салаллаху алейхи ва салям, мъж, който остане сами със себе си и си спомня за Аллах, спомене Аллах Азza ва Джал и неговите очи се насълзяват. Това са 7 групи хора, скъпи братя, с които пратеника салаллаху алейхи ва салям споменава. Има и други освен тях, но в този хадис акцентът е точно върху тях. Учените казват, че това важи и за другият пол, за жената. Наистина първата група, за която каза пратеника салаллаху алейхи ва салям, това е справедливият водач. Дали ще бъде имам, или мюфтия, или кмет, или съветник, или министър, или президент, или халиф, всеки един от тях, който управлява или води група хора, казват учените, влиза в тази графа. Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, когато беше възнесен на мирадж, Аллах Азza ва Джал му показа хоризонти, мина през 7-те огромни небеса и описва в хадис, че всяко едно по-долно небе или първото небе спрямо останалите небеса е както халка хвърлена в пустинята. Наистина пратеника салаллаху алейхи ва салям ни описва тези творения. Земя, след това огромно първо небе, след това второ и така до 7-то небе, за да покаже, че Аллах Азza ва Джал е велик, а ние хората тук на земята сме нищожни. Затова човекът трябва да знае своето място. Без значение на какъв пост се намира, трябва да бъде справедлив. Без значение какъв е в йерархията, качеството, гнет и високомерие, трябва да го изчисти от сърцето си. Защото човекът е една прашинка, малка, в тази огромна вселена, която Аллах Азza ва Джал сътвори. Обръщайки се, казват учените, ей човече, не знаеш ли, че се нуждаеш всеки ден от храна, нуждаеш се от вода, нуждаеш се от тоалетна, нуждаеш се от сън. За какво тогава е тази гордост и високомерие в теб? Аз съм имам, аз съм министър, аз съм президент. От тази врата идва шейтана и те отклонява от пътя. Тези хора са ми подчинени. По същия начин шейтана отклони и фараона, който управляваше Египет и не каза аз съм цар, а каза ена раббукумул а'ля. Аз съм вашият върховен господар, аз съм вашият Бог. Възгордя се с вода и Аллах Азza ва Джал го удаде във водата. Наистина Аллах Азza ва Джал дава на определена група хора власт, за да ги изпита дали ще проявят справедливост или ще огнетяват чрез нея. Ако си справедлив, блазети. Ако си огнетител, не порицавай на ахирета освен себе си. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, иякум ва зулм, фа инна зулму зулумат йаум ал-кияма.
предпазвай се много от зулума, от огнетяването. Наистина то ще бъде мракове на съдния ден. В друг хадис казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям: иттаку да'ватил мазлум, и много се страхувай, бой се от дуата на огнетения, онзи, който си огнетил, фе инне лейсе бейнеха ва бейне Аллахи хиджаб, защото между нея и Аллах няма да има преграда. Аллах азza ва джал казва в Коран Керим: инна Аллаха я'мурукум бил адл, и Аллах ви повелява справедливост. Казват учените: кой е опознал себе си, той е опознал Създателя. Ако ти си опознал себе си със слабост, тогава разбираш, че Аллах е най-силният. Ако ти си познал себе си като човек с нужди, разбираш, че Аллах азza ва джал е над нуждите и няма нужда от всичко. Ако ти си опознал себе си, че имаш начало, дошъл си тук на дюнята, след това си заминаваш, знай, че Аллах азza ва джал е изначалният, няма начало и няма край. И ако ти си убеден 100%, че един ден ще умреш, тогава разбираш, че Аллах азza ва джал е хайю еллези ла ямут, вечно живият, който никога няма да умре. От тук човек разбира разликата между раба, между творението и Създателя Твореца. Следователно няма място в сърцето на водача да има гордост, да има високомерие, защото той е една изключително малка прашинка в тази голяма вселена. И ако си имам справедлив, блазете, както казват учените, защото Аллах азza ва джал, едно от неговите имена тук, което споменаваме, е Ел-Адл, най-справедливият. Втората група, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, младеж, който е живеел своите младини, прекарал ги в ибадет към Аллах азza ва джал. Защо младеж? Защото в тях е силата. Те кипят от енергия. Предпоставките за харам и предизвикателства са пред тях, особено днеска в 21 век. И когато един младеж успее да се предпази от тези харами, наистина той ще влезе в тази група на съдния ден, на която Аллах азza ва джал ще каже: влез под тази сянка. Скъпи братя, Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, когато започна призива в Мекка, хората, които му повярваха, хората, които го последваха първи и бяха неговият щит от езичниците, това бяха младежите. Онези младежи, които прекараха техните младини в ибадет към Аллах азza ва джал. И затова казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям: нусирту биш шабаб. Най-много бях подкрепен с младежите. Третата група хора, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, мъж, чието сърце е свързано към джамията. Кланя един намаз, излиза и с нетърпение очаква следващия, обича да кланя намаза с джамат, или неговото сърце е свързано с джамията. Център в неговия живот е джамията. И затова, когато погледнем в историята, в цялата ислямска история, джамиите се строят винаги в центъра на населеното място, да бъдат близки до всички, за разлика от другите храмове, които се строят по планините, по баирите и така нататък. Наистина в тази група Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям споменава човекът, който обича джамията, който обича колектива джамата, който обича да пада на седжде в джамията и да казва Субхана Рабби аля. Макар че цялата земя е джамия, Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям казва: Джуилят ли ел ерду месджиден ва тахура. Цялата земя ми беше сторена да бъде джамия и да бъде чиста. И човек, където да го завари намаза, може да кланя там. Но джамията играе важна роля в изграждането на личността, в формирането на колектива, защото казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям: Ядуллахи ме'ал джамаа. Ръката на Аллаха върху колектива или върху джамаата. В джамията човек намира душевното спокойствие, особено с намаза. Когато Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям имаше труден момент, обръщаше се към Билял и казва: Ерихна бис сала я Билал.
прочети и камета, ей Билял, да започнем намаза и да се успокоим. Имам Невови казва за тази група хора, казва, наистина тук не се има предвид човек да застане в джемията, да се затвори цял ден и да стои в нея. Не. Казва, има се предвид онзи човек, който изпитва силна обич и желание и сърцето му е свързано към джемиите. Наистина в тази група хора, когато човек е свързан с джемията, той осъществява хашия, смиреност пред Аллах. А това е едно от качествата, в които Аллах Тяля описва мюсюлманите, вярващите, в сура вярващите и казва еллазина хум фи салатихим хашиун, онези, които в техните намази са смирени. И всички ние знаем, че намазът е себеб, причина човек да влезе в дженнета. Четвъртата група хора, казва Расулуллах салаллаху алейхи веселям, двама мъже, които се обичат заради Аллах. Обичам еди кой си, защото казва ля иляха илляллах. Обичам го, защото е с мен на сафа и заедно кланяме намаз. Обичам го, защото и той вярва в пратеника салаллаху алейхи веселям. Аллах азза ва джел на съдния ден ще каже, къде са онези, които се обичаха заради мен. Днеска ще ги поставя върху престоли от нур. Расулуллах салаллаху алейхи веселям казва, хората, които се обичат заради Аллах, на съдния ден ще бъдат поставени върху мимбери, престоли от светлина, един срещу друг и там ще лекуват. Казвам това, защото днеска обичта между хората, скъпи братя, е винаги материална, или заради пари, или заради пост, или заради някаква облага. Наистина на съдния ден Аллах азза ва джел, казва Расулуллах в друг хадис, ще спусне слънцето много ниско над всички нас. Всички ще бъдем събрани на едно равно място, от първия до последния, голи, боси и необрязани. И всеки един ще потъва в пот спрямо греховете си. Някой до глезена, друг до коляното, трети до кръста, четвърти ще се дави. Ден колкото 1000 години, Расулуллах салаллаху алейхи веселям ще падне на сежде в този ден и ще каже, я Рабби, нека да започне съдния ден. Хората не могат да търпят. Тогава Аллах азза ва джел ще каже на Мухаммед салаллаху алейхи веселям, я Мухаммед, ирфа расек, сел ту'та, вашфа тушефа. Е, Мухаммед, вдигни си главата, търси и ще ти бъде дадено, поискай застъпничество и ще го имаш. Застъпничество от пратеника салаллаху алейхи веселям на съдния ден, защото всички пейгамбери ще казват нефси, нефси, душата ми, а пейгамбера салаллаху алейхи веселям в този ден ще казва я Рабби, уммети, уммети, уммети. Я Рабби, общността ми, общността ми, общността ми. И затова е чест днеска ние да бъдем от уммета на Мухаммед салаллаху алейхи веселям, последният пейгамбер, който на съдния ден с позволението на Аллах ще се застъпи за нас. Наистина, скъпи брати, следващата група хора, казва Расулуллах салаллаху алейхи веселям, е мъж, който е приканен, поканен от жена, красива, млада, с пост, в друго предание от елитен род. Поканила го към харам и той казва инни ахафуллах. Наистина аз се страхувам от Аллах. Това бяха и думите на Юсуф алейхи салям, когато беше затворен в двореца на фараона и когато съпругата на фараона тръгна към него, каза ме аз Аллах, Аллах да ме предпази. В друг ает Аллах Тяля цитира неговите думи и казва я Рабби, затворът е по-обичан от мен, отколкото това, към което ме призовава тя. Шестата група хора, казва Расулуллах салаллаху алейхи веселям, когато дясната ръка дава садака, лявата да не знае. Тоест тук използва метафора на искренност. Често пъти, когато се дава садака, когато се прави добро дело, много от хората парадират, много от хората го показват, но истинското дело, което е скрито заради Аллах, е по-близко до искренността и по-близко до Създателя. Наистина хадиса, който често споменаваме, когато Хазрети Айша раздаде овцата садака и каза я Расулаллах, всичко отиде, само плешката остана. Казва и Айша, не, всичко остана, само плешката отиде. Наистина Расулуллах салаллаху алейхи веселям беше пример в садаката.
пример в даването, пример в щедростта. Аллах Азза ва Джал казва в Коран Керим: "Хуз мин амвалихим садакатен тутаххирухум", казва: вземи от техните имущества садака, Мухаммед, чрез която те да се пречистят. Тоест, когато човек дава садака, той пречиства и своето имущество, и своята душа, и своят нефис. Укбе ради Аллаху анху казва: на съдния ден садаката ще дойде като твоя сянка и ще стои като облак на тебе и ще те пази от горещината на слънцето. Скъпи братя, последната група, казва Расулуллах салаллаху алейхи васелям, мъж, който стои сам със себе си и се спомня за Аллах и неговите очи се натъжават и се разплакват. Това е причината. Или тук човек, когато застане сам с Аллах и се разплаче, тук изразява своята искреност към Създателя. Разбира, че той е раб, разбира, че Аллах Азза ва Джал е неговият господар. Наистина, скъпи братя, тези 7 групи, които споменава пратеника салаллаху алейхи васелям, всеки един може да открие себе си в група от тях, защото хората са различни. Въпросът е човек да бъде мюсюлманин, да бъде вярващ, да върви по пътя на Аллах и да се стреми да върши праведни дела в този кратък живот, защото наистина животът е изключително кратък. Попитали Нух алейхи салям, който е живял 1500 години, само 950 призовава като пратеник, документирано в Корана: ей Нух, как завари земния живот, как разбра дюнята, казва следното: като една стая с 2 врати, през едната влезнах, през другата излезнах. Барак Аллаху ли ва лакум фил Кур'ани лазим, ва нефани ва иякум бима фих мин ал-аяти ва зикрил хаким. Акулу каули хаза ва астагфируллах ли ва лакум фастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعٍ إلى رضوانه صلى الله عليه وآله وإخوانه. إخوة الكرام، يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.